Интересна равносметката на тези избори при теб. Рекордна поне за сега избирателна активност и нито един глас упражнен на машина. Това е интересно и ще видим дали до края на изборния ден тенденцията ще се запази. Извънредни местни избори има и в три населени места във Врачанско. Свои първенци ще се избират в селата Лилячи и Крета. В 12 секции в Борован ще гласуват за общински съвет. Там вотът беше отменен от съда, след като секция в Малорад се прочу в цялата страна за дописване на преференции при преброяването в избирателната комисия. Но как вървят нещата днес? Включваме оттам Румяна Попова. Здравей, Руми! Здравей, Марина! Да, намираме се в точно тази секция в село Малорад, в която всъщност бяха засечени големите изборни нарушения с дописване на преференции и това беше заснето от камерите за видеонаблюдение. Тук също избирателната активност е висока, 21%. Хората предпочитат да гласуват повече с хартиени бюлетини. Всъщност машина не е пожелал да гласува нито един избирател до момента. Говорителят на Общинска избирателна комисия след тези нарушения не срещнахме тук Бачи Цено ли беше човека? Да. Цено Цоловски не е кандидат за общински съветник в тези избори. Други кандидати се борят, общо 51. Така че се налагаме, надяваме от тях да бъде излъчен някой достоен за общинския съвет на община Борован. Разбрахме, че почти цялата комисия, секционна избирателна комисия е била сменена. Да, почти цяло секционната избирателна комисия в Малорад Пета. Защо се наложи? Ами именно заради тези конфликтни моменти, които видяхме от предния път. Това е положението. Ние ще останем като гарант на обществото да следим как върви изборния ден тук в тази секция в Малорад, станала печално популярна в цялата страна.